някой да пише, няма за това. Пише ли ще кажа, аз да пише. Почна ли? Здравейте, приятели! Намирам се в Асеновград. Знаете, миналата година децата от местния клуб за гребане, погребане бяха прибити от една радикализирана тълпа от роми, докато тренираха на местния язовир 40-те езора. Там бяха бити, след което бяха нападнати и пред болницата, допълнително бити. Имам деца с чупени пръстени, с чупени ръце, крака. Последствие последваха хилядни протести, които с почти цяло лято се провеждаха в Асеновград за срещу двойния стандарт и срещу циганския терор, упражняван от тази радикализирана група роми. Става въпрос за роми, които проповядат радикален ислям, така наречената секта на нурджиите, които проповядат радикален ислям в циганската махал в Асеновград и в съвместната джамия се дават едни 100 евро на всяка седмица на циганите, за да слагат на жените си бурки и те да пускат дъради и да не носят, да не ядат свинско месо. Но това не е основното. Въпросът е, че радикализираната група роми за пореден път показва, че това малцинство, не може да говорим за всички, но една огромната част от това малцинство се организира и не спъната да спазва абсолютно никакви закони, но сега съм с бащата на едно от битите деца, гребец от местния клуб за гребане, организатор на протестите в Асеновград цяло лято, който ще ви... се объркал, питат отново. Иначе сега слушат, няма проблема. Така изписа. В момента съм с бащата на едно от битите деца, Йордан Тодоров. Да. Той ще ви разкаже доста обезпокоителни факти, тъй като цяло лято се говореше, миналото лято 2017 година, се говореше за... се говореше за този случай, но изведнъж се мокна. Спря да се говори за това. Затова аз давам думата на бащата, тъй като той има право да разкаже какво се случило и защо не е стигнал до истинска справедливост. Да, това си на мен. Значи, през миналата година... Ти ли си децата такова? Какво правите? Миналата година повторно са проведени дело... Ти кариете, кариете от кариете такова? В ръката? Да, чупи на ръката, кариете. Това си лички има чупи на ръката. Сега? А, какво сега? Сега, какво? От което дело на по-висша инстанция от Асеновград трябваше да им дадат присъди. И, значи, днес го получих, от 6 месеца настан, не съм получавал нищо, не знам какви присъди са ми дали. От 07.06.2018 година, чак днес получавам този документ. От който виждам, че дали са по-високи присъди за сравнение с Асеновград, но за мен са недостатъчни. Трябваше да бъдат много по-високите за присъди. Искам да ти задам въпрос. Какво мислиш за квалифицирането на това нападение като някакво си хулиганство? Ами за мен това не е хулиганство. Аз много пъти по телевизор ти казах, че това е организирана престъпност и опит за убийство, но местният прокурор или не знам кой го направи хулиганство. За което аз много пъти казах, че това не е правилно. Никой не те чува. Роми или циган, как да ме наричам? Той... Роми няма такова понятие. Няма такова понятие, те са за мен цигани. Искам да те питам, какви са последствията за сина ти след С операция, 3 месеца не можеше да ходи да тренира, с навина почна да състезава, така че... Искаш да кажеш, че след случая това го е върнало много назад в спортното му развитие. Много назад и много хора, много от децата, които тогава тренираха, се отказаха. Искаш да кажеш, че това е заради несигурността, която държавата е, сигурността, която не им гарантира държавата. Те са отказали да тренират, въпреки че дълги години преди това са тренирали гребане. Да, с този случай много деца от гребния клуб Конокаяк Асеновец се отказаха да тренират, тъй като
И ти да си, и който да бъде на тези години, някой да дойде да натръпти, да те бие, да ти фърля камен и да иска да те убие, защото хвани страх. И, в принцип, това, което се видя в кадрите, те чужбина ги видяха, че какво представляват нашите цигани в Асеновград, но някой ги пази. Ние пилота ли са, държавата ли, за гласовете ли, не знам, някой ги пази. И то се вижда на всеки град какво става, само проблеми са от нашите роми, нашите цигани. В момента в затвора има ли някой от тези цигани, които би трябвало всичките, според мен, всичките трябваше, аз съм много дълго време в затвора, но тези от цялата група, която бяха фанали 9 или 11 човека, има ли някой, който към днешна дата да е в затвора? Към днешна дата мисля, че доколкото ми каза от тяхните адвокати, има двама човека, които са в затвора. И това ми остава още малко. От 11 човека нападнали само двама човека към днешна дата. Не са в затвора, да. Вие как смятате, че държавата осигури ли някаква сигурност, някаква защита след това? Има ли сте проблеми във връзка с тези, с тази кампания, която и дейност, и активност, която за защита, нали, на децата ви и срещу двойната? Имаше ли нещо? Държавата предприели нещо срещу вас? Предприели нещо да защити? Държавата единствено, което имаше охрана там колко месеца на изобира. И не виждам. Значи те се разказват свободно циганите по града. Виждам и те, които са нападателите. По принцип, дано да няма някакви последствия след тези работи, защото те се почувстваха безнаказани. Точно така. И аз така смятам, че се чувстват незнаказани. Попитвали са да заплашват, да гледат лошо, да правят жестове към децата, към вас, като вас срещат. Имаше такива набези да ме заплашват мене, но аз за моите деца бих направил всичко. Разпоменахте за един човек, който и той е имал бито дете, но той е предпочел да ни дава гласност на случая, тъй като и той е работил за някаква държавна служба и му остали малко години до пенсия. Не казвам да споменавате, просто фактите да се кажат. Защото все пак той е приятел, не е хубаво, нали, да се казва името. Аз никой не мога да ангажирам за това, което правя. Това, което аз направих, но има ли такъв случай, където заради държавата човек се отказал да се даде гласност и да се търси правата? Ами, може би да има, не знам, където те много хора тогава ги дърпаха по полициите и да ги сплашват. Така че по всякакъв начин мъчиха да спрат протеста. Както и успяха. А срещу вас някакви проверки от НАП, от някои, някакви държавни репресии срещу вас? Имам проверка от НАП, но това за мен е... Аз може от тях, да, може от държавата, да. Ясно. Ами, когато се гледаше делото, как са проведени процеса? В смисъл, че усетите ли някаква защита, да ги защитават циганите от прокурори, съди... Видя са, да. Значи аз единствено бях с адвокат. Те имах 11 адвоката. И най-скъпите адвокати в България. Аяр Дъров. Как се кажеш по-другия? Това от Български Хелзински комитет са пратили. От Хелзински комитет платиха за адвокатите да мога да ги защитават. Мислиш ли да кажеш, че радикалните исламистите, циганите, които получават по 100 евро, за да си пускат бради, изведнъж изкочиха с някакви бъл адвокати, които и сигурно и Мичо учите трудно мое си позвали. Въпросът е, че те не могат... Аз се очувих това, откъде да мераха тези пари за адвокати. Това обяснение, освен Хелски комитет и тяхните партии, които са, няма кой друг да ги защити. Разбира се, да. И аз съм също мнение, че те цигани няма откъде да си осигурят такива адвокати. Ами на Радаров, доколкото знаем, близо 300 000 аз покажа за адвокати. Вие споменахте за някакъв случай, преди малко като си говорихме, не казвам, не въкарам да споменавате имена, говорим с хората без имена, че в съдебна зала прокурор се позволил да намига на циганите, подсъдими. Намигах се, да. Намигах се ли си по време на съдебно заседание прокурора, държавното обвинение, се е намигал с подсъдимите, които
не само са подсъдими, не само, че са прибили децата, ами беше да стане гражданска война в България заради тях. Не, прокурор си да не беше с тях. Това, това не може да докаже, така че... Не, не, никога... аз за това не им казвам и да не споменавам имена, ама, ама е важно пък да се чуи вашето мнение на хората, защото хората, като видят очите и като видят лицето, ще разберат дали това е истина. Аз ви вярвам, защото познавам хората, когато лъжат. Те, цяла България тогава видяха, че не сме искрени, не сме тръгнали да правим пиар от цялата работа, гледахме да се защитим децата, които не, никога вина няма, че те, че сама държава ги е оставила на произвола и, и, и ги е освободила от всяко задължение. Да, разбира се, разбира се, не е виновен който взима, а той който дава. Да. Разбира се, всеки който му дава, ще взима. И това също го споменах, имаше тук кръгли маса и казах, че не сме виновни ние в момента, виновни са от преди това, което са ги докарвали тези тук да гласуват за тях. Искаш да кажеш, че това е имало някаква кръгла маса, от кога служители, общински съветници, не, нещо такова? Не, от, от парламента идваха хора, тук на местната власт и така, имаше кръгла маса. А Валери Симеонов, какво ще кажете за него? Как той, знам, че в началото ви помогна, изпрати някаква адвокатка. Кажете ми как, как дали истински ли го ви помогна или как го усещате ви? Ами, за мен е... Дали рано човека, само там нататък, аз не мога, да, не мога да знам какво става в парламента и какво не става, тъй като... Но тогава ми иска 20 000 за адвокат, той тогава ми дали ръка, дали, дали ме адвокати. Да. На първа инстанция, след като бяха като колко от циганите бяха осъдени? Всичките ли осъдени бяха осъдени? Значи на първа инстанция от 11 човека само 9 осъдиха, двамата ги пуснаха. Двама оправдани. Двама оправдани, те които са с колите, които искат да напускат тук. Те, искате да кажете, тези, които са, има на записа, където се опитваха да, боя, да минават с колите върху хората, те да, са оправдани. Да, оправдани. Те невинни. Изцяло невинни. Това, което са лежали вътре 2-3 месеца, може би само това ги осъдиха. Но по, по принцип трябваше да бъдат повече хора. Те дали, никой не бяхме дали гласно, ще да бъде потурно всичко. Ако не бяхме дали гласно с помедите, ще бъде потурно абсолютно всичко. Със сигурност, ако нямаше тези огромни протести, нямаше да се случи нищо. И въпреки протестите, пак виждате, че пак, ще нещо пак, пак не им дадаха това, което заслужават. Разбира се. Защото за мен това е това организирана, организирана престъпност. Значи, това както каза, че на, на езовира, на езовира вече не може да каже, че е хулиганството, но два пъти се събират и, два, и, и три пъти общо стане това побой върху децата, това се организирана престъпност. Ясно. Разбира се, аз съм на същото мнение, ама най-малкото самия факт, че този тези случаи ще да запали държавата, най-малкото заради генералната превенция трябваше да дадат тежки пресъди, за да могат всички да знаят, че ако посигнат и направят такова нещо, което може да предизвика такъв пожар, е, трябва да се приключи. Последен въпрос. Според вас има ли някаква намеса при решенията на съда и на прокуратурата по това дело? Според вас има ли нещо, което се е случило извън процесуално? Ами имат. Не може, вижте, не може... Не ви казвам да твърди, че имена и цифри не, и така нататък. Не, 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 не може при, то, при толкова много хора дошли от цяла България да... Пълне, де факто се защитиха, защото не тук горе оставим младсинство, да има такъв огромен протест, да има толкова голямо медийно да се вижда в цяла България и в Европа, за какво става дума и накрая да ги осъдат някакви смешни... Смешни, наистина смешни присъди за един шамар за затворен дадък. Разбира се, точно това е, това е все едно... Целият стоят да видя какво направиха тук нашите цигани, които са, са ги оставили да си правят каквото искат, само имат само права без задължение, да направят... Какво трябва да бъдем отрепили те тогава ли да, да го вкарат 10 години за това? Ама ти няма и тогава ще имам да го вкарат. И тогава няма, ти виж колко хора отрепиха и нищо. Разбрам това напълно, имам ти пълната ми подкрепа и ще си помагаме колкото много, защото сме българи. Да, българи сме много. Българи сме. И ще трябва да си помагаме, защото вижда, че положението в България все по-тежко и по-тежко става. И колкото все повече предатели, на всяка крачка се срещат. Аз ви благодаря, че днес като стоявте на гости вкъщи. Много ясно. Ще го подкрепяме и знам, че сега пак има някакви проблеми свързани с това. Пак ще ударим едно рамо. Ще ги оправим, да. Да. Общото е, че когато дори циганите не се оставя, някой път нашите близки, те искат да довършат работата, но ние българите няма позволяваме това нещо. Тъй като това е неправилно.
Сега, мисля, че това беше най-важното. Кажи нещо от теб, което искаш да кажеш, тъй като ние имаме голяма аудитория, този запис сигурно ще се гледа от много хора. Ами искам да кажа на всички българи да се подкрепят. Гледайте, мълчеството се подкрепят, само не да разединяват. Кой с какви партии, кой с какъв начин. И твоето дело да мине успешно и така. Ами, надяваме се да мине успешно. Мен аз лежах колкото тия цигани в ареста, за без нищо с дед ма биха. Мен дед ма биха и ми щупиха телефона. Но както и да е, важното е, че сме живи, важното е, че сме здрави. Надявам се. Чекай се, гладко е добре. Срамва. Ама корало момче, беше, затова е издържал и този бой. Ако не беше някой по-слабо телесен, сигурно ще има доста по-тежки последствия. Да. Ти бяха деца тогава, така че това преди две години. Надявам се да няма последствия и ако се стигне до поредна ескалация, мога да гарантираме на Асеноградчани, че отново ще им подем ръка и отново ще застанем до тях, въпреки всички репресии и опити да се спре нашата дейност за защита на българите. Всички предатели, които са в парламента, в съдилища, прокуратури, следствени отдели и така нататък, те се знаят кои, да не се обиждат обективните и честни служители, които са много малко. Защото и те мразят тези корумпираните, за които говоря. Ние въпреки тях ще продължаваме да се борим за България, за бъдещето на нашите деца, за тези хора, за техните деца, за децата на техните деца, за да може да живеят в една нормална държава, не да бягат от България. Не да бягат от България. България е прекалено красива, прекалено хубава природа, тежка история и обременен менталитет, който ще бъде изкоренен, тъй като хората не вярват в нито в Бяла, нито в Бога, тъй като са жертви на 45 години терор и 29 години вече грабеж. Но той менталитет ще се изкоренява с поколенията и ние българите отново ще постигнем върхове, каквито сме постигали в миналото си, защото ние сме един велик народ с многохилядна история, многохилядолетна история. И го дължим най-малко на нашите деди, които са проляли кръвта си за тази земя и ние няма да я дадем без бой. Благодаря ти, братле. Имаш моята подкрепа, както и Асеноград, аз знае, че има моята подкрепа и ще се борим въпреки опита да бъде унищожена нашата дейност. Да живее България и смърт за предателите. Благодаря. Опа!